и нови приятелства, ще научите много нови уроци, най-важните и оставащи за цял живот, от които са за чест, уважение и достоинство. Убедена съм в общият ни успех, защото екипът на училището доказа, че носи силата да се променя и владее изкуството да вдъхва вяра. Обявявам учебната 2025-2024 за открита. На добър час! Следва приветствие от Николай Димитров от името на госпожа Таня Христова, кмет на община Габрово. Уважаема госпожо Илиева, скъпи първокласници и ученици, уважаеми учители и родители, 15 септември е неписан празник в българския съдителен календар. Ден, който носи настроение от хиляди пирейни лица, от училищните дворове, изпълнени с живот и нетърпеливо служение, от старанието на учителите да посрещнат своите ученици по най-прекрасния и топъл начин, от вълнението на родителите и емоциите на самите ученици. Първият учебен ден носи в себе си особено усещане, което те взема без значение дали си ученик или ударен от си, защото стремеше да учиш, преквалифицираш и усъвършенстваш себе си, се превръщат в мисъл за всеки един от нас. Бъдете здрави, любознателни и любопитни и докажете, че хората на земята са най-изобретателните същества, пълни с идеи и суперсили, които вече са преобразявали живота и света. Направете го отново, бъдете креативни, учете на лесни решения на сложни проблеми. Аз ще си позволя да съкратя това чудесно слово от кмета на община Габрово и да ви пожелавам на всички вас да бъдете здрави, на първокласниците, пожелавам по този дълъг коридор от знания, да бъдат съпроводени техните родители и неизменно съпътствани от учителите. Бъдете успешни, бъдете здрави и ви пожелавам щастлива, успешна, начална година 2024-2025. Благодаря. А сега Вивиан от 4-ти Б клас ще ни пожелае на добър час по пътя на знанието с песента "Мъничка пътечка". Слънце
Получени за поздравителни адреси от Регионално управление на образованието, Регионален съвет на КНСБ, школа Интензив. Най-развълнувани са днес децата, които за първи път прекрачват училищния праг и техните родители. Приветствие от името на родителите ще направи госпожа Габриела Дянова. Здравей, училище любимо! Запей звънче с ясен глас. Пораснах в детската градина, а днес съм вече в първи клас. Скъпи първокласници, родители, учители и разбира се, баби и дядо. Добре дошли на откриването на учебната година. Днес е един специален празник. Вашия първи учебен ден, мили деца. Всеки от нас се спомня първия път, когато е прекрачил прага на училището. Завинаги остава спомена за пълната стая с деца, за усмихнатата класна, за листенцата здравец за късмет и за първия звънец. Неусетно ще минат дните и ще чуете и последния звънец. Но до тогава, мили деца, учете, играйте, дързайте, гребете с пълни отшепи от този извор на знания и умения. Учете всички предмети, учете езика, за да общувате по-добре с другите, и математиката, за да разберете реда в Вселената. Но учете с радост и музика, и изкуство, и спорт, за да бъдете креативни и здрави. А вие, скъпи родители и учители, не забравяйте, че децата не слушат какво им говорим, а гледат какво правим. Нека ние бъдем техния пример и да не спираме да се учим и да се развиваме. Ученето е сила. Нека никога да не ви напуска радостта да научавате нови неща. На добър час, мили деца! На добър час! Бронзово звънче размива всички птичета край нас. Вижте колко е красиво да отиваш в първи клас. Здравей, училище любимо! Запей звънче с ясен глас. Пораснах в детската градина, а днес съм вече в първи клас. Всичко първо е красиво, първа песен, първи час. Ала няма по-щастливо от детето в първи клас. Чанта, люлка за буквара и боички за дъга. Утрото врата отваря и ме води за ръка. Мили първокласници, добре дошли в нашето училище. От все сърце ви желаем здраве и успехи. По стар български обичай ще изпратим нашите първокласници с песен и здравец. Борислава от 4 В клас ще ни изпълни песента "Пусти, моми".
Българско хоро, първокласниците, водени от първата си учителка, ще влязат за първи път в родното училище. На добър час! На добър час на всички! Здраве и успешно!